Здравейте! Приятно ми е да бъда отново с вас тази вечер. За тези, с които не съм си виждала, аз съм Анелия Хариева. Педиатър съм в медицински център Майчин дом, Варна. Искам благодаря отново на Дечко БГ за възможността да бъда с вас онлайн. Темата на днешната лекция е предварително известна. Тя е за или против оперативното отстраняване на третата сливица. В моята педиатрична практика това е един от честите проблеми и често задаваните въпроси. Напълно нормално е. Всеки един от нас като родител се опитва да направи всичко най-добро за своето дете. Да го предпази от всичко и същевременно да му осигури щастливо детство. И тъй като отстраняването на третата сливица е свързано с оперативна интервенция, тя често буди притеснени в хората. И така, мисля, че за да сме наясно дали трябва или не да махнем третата сливица, все пак трябва да разберем същността на проблема. Какво представлява третата сливица? На медицински тя се нарича назофарингиална тонзила. В литературата бихте срещнали този термин. А нейното увеличение, болестотворно увеличение, вече е известно като аденоидна вегетация. Организма отговаря срещу бактериалните инфекции посредством имунната си система. Част от тази имунна система са тонзилите. Тонзилите са разположени в назофаринкса, в носоглотката. Те са няколко на брой. Една от тези тонзили е споменатата трета сливица. Тя се намира високо в гърлото или, как да го нарека, назофаринкса, високо нагоре към носа. Тя не може да бъде видяна при рутинен преглед. Както и вие не бихте могли да я видите, колкото и да преглеждате своето детенце. Третата сливица е част от общата система на тонзилите, които започват своето развитие след втората година. Те се развиват между втората и шестата година. И много често ние лекарите в литературата този период го наричаме имунологично училище. Защо го наричаме така? Това е периода, в който детето започва да води по-активен социален живот, било в детско заведение, било по други форми на общуване. То започва много често да се среща с различни видове микроорганизми, които на първо място попадат в дихателната система. Първата преграда, която срещат на пътя си тези болестотворни микроорганизми, са така наречените от нас сливици или тонзили. Те изграждат първичният отговор и предпазват детенцето по-нататък от различни видове инфекции. Каква е ролята на третата сливица? Тя е съвсем мъничка, две малки топчета, около мънички топчета, които също, както останалите тонзили, реагират при срещата с болестотворен микроорганизъм. Те растат в периода от 3 до 7 години. Като с всяка инфекция, техният обем се увеличава. За съжаление, за разлика от другите две тонзили, които по-често се прибират, те не намаляват своя обем. Тази трета сливица търпи своето обратно развитие едва след 10 годишна възраст. Започва да търпи обратно развитие, а окончателното й прибиране става с завършването на пубертета. Кога може да направи тя проблем? Реално не е важен толкова обема на третата сливица, а нейното отношение към назофарингса или към известната носоглътка. Представете си едно топче поставено или две топчета поставени в цилиндрична тръба. Ако тези две топчета растат много по-бързо, отколкото се увеличава диаметъра на тази тръба, в един момент
тази тръба ще бъде запушена. По същия начин се отнася, може да сравните и обрисаването на третата сливица спрямо назопарингса. Кога да предположите, че вашето дете има проблем с третата сливица? Може би някои от вас вече знаят, минали са през дългия път до установяването на този проблем, но така или иначе има 4 основни симптома. Първият симптом е на назална обструкция или на запушен нос. Децицата, които имат в една или в друга степен увеличена трета сливица, имат запушено носле. Те хъркат много често нощно време. Те спът с отворена уста. Много често имат специфично лице, така нареченият аденоиден фациет. Това лице се характеризира с изпъкнали резци, полуотворена уста, като много често са възпалени и венците на венците и зъбките на тези деца. Възпалението на венците се дължи на факта, че те са непрекъснато с отворена уста и лигавиците изсъхват. Втората група симптоми, които са много важни, на които много малко хора обръщат внимание, но са изключително важни, е запушването на евстахиевата тръба. Евстахиевата тръба е една тръбичка, която свързва ухото с носоглътката. До тази тръба се намира третата сливица. Когато тя започне да увеличава своят обем, тя създава предпоставка за запушване на евстахиевата тръба, а оттам и за така наречената в медицината проводна загуба на слуха. Т.е. детето започва да чува доста по-зле от обикновено. Причината за намаления слух е, че запушването от третата сливица на тази евстахиева тръба намалява вентилацията на ушенцето и оттам тъпанчевата мембрана се свива. За съжаление, ако не се вземат мерки своевременно, пресестирането, т.е. задържането на този вид глухота, може да се задържи доста дълго време, дори след оперативното отстраняване на третата сливица. Децата с увеличена трета сливица много често правят очите, стерозни очите. Насочващ симптом за вас също би било и честото оплакване на детето от болка в ушичките. Наскоро в практиката си имах подобен случай с две дечица, които започнаха да посещават детско заведение през есента. И да боледуват доста по-често. С всяко следващо заболяване се увеличаваше честотата на отитите. Отитите дори без някаква видима причина. Включително те бяха достатъчно големи, за да се оплачат от това, че ги боли ушенцето. След консулт с специалист уши, нос и гърло, им беше поставена диагнозата увеличена трета сливица. След оперативното отстраняване, проблемите на децата отзвучаха. Третата група симптоми, които трябва да ви насочат вниманието към трета сливица, са честите възпалителни процеси. Децата с трета сливица имат така наречената задна хрема. Една непрекъсната задна хрема, която не се повлиява от никакво лечение. Много често, успоредно, би могло да се изолира някакъв бактериален причинител, който да поддържа тази хрема. Но дори след отстраняването на този причинител, хремата се задържа. При преглед, дори вие може да отворите устата на детенцето си и да видите, че отзади има една капка, така тлъста я наричаме ние, капка с мръсен жълто-зеленикав секрет. Тази капка, този заден ринит, е причина и за честата кашлица нощно време. Колкото по-висока е степента на третата сливица, толкова и децата кашлят по-често нощно време, като включително при най-тежките степени тази кашлица нарушава нощния сън. Към трета сливица може да ви насочи
честите тонзилити, честите ангини, които прави детето, честите възпаления на синусите или синовити, честите очите, за които вече споменах, също насочват в тази насока. И съответно честите инфекции на горни дихателни пътища, за съжаление и инфекциите на долните дихателни пътища. Защо обръщам внимание? Това често боледуване на децата много често е предпоставка и за изписване на някаква антибактериална терапия, в повечето случаи антибиотично лечение. За съжаление, медицината не разполага с такъв голям брой спектър от антибиотици, които да се използват непрекъснато. Получава се един порочен кръг, в който детето боледува, пише му се антибиотик, то пак боледува и нещата зациклят. Детенцето не може да се измъкне от този кръг. И, както вече ви казах, много често тези инфекции не се задържат там горе в носоглътката, а слизат и надолу по дихателните пътища. Четвъртата група симптоми са общи. И те обикновено се проявяват при високите степени и при прогресиране на увеличението. Децата с трета сливица са по-апатични, с по-високата степен. Обикновено те изостават в физическото си развитие, поради факта, че имат доста намален апетит в сравнение с връзниците си. Имат някои промени и от страна на гръдния кош. Те са с по-полегати рамене, с по-тесен гръден кош. Това, че се притиска Евстахиевата тръба и те са предразположени към намаление на слуха, ги прави по-разсеяни и при по-големите деца в училищна възраст пречи на тяхната успеваемост. Много често някои от тези деца са набедени калпазани. Причината е просто, че те не чуват учителката си и съответно не могат да проявят съответния интерес към материята, която изучават, след като не разбират за какво се говори. Освен това, много често се наблюдава нощно напикаване, включително може да се стигне до сънна апнея. Това са някои от общите, от по-тежките общи симптоми, които насочват към мисълта за оперативно лечение на цеста сливица. Какво трябва да направите вие? След като по една или друга причина ви светне лампичката в главата, консултирайте се с специалист по уши, нос и гърло. Единственият специалист, който може да каже дали трябва или не трябва да се оперира детето, е специалиста по уши, нос и гърло. Прегледа е малко по-особен на детето, освен обикновената предна риноскопия, която сте свикнали да си отвори устичката и да си огледа хубаво гърлото. За установяване на третата сливица се прави така наречената задна риноскопия. По-старите колеги, които имат навика да опипат третата сливица, ако е възможно, с пръст. Това е най-точното поставяне на диагнозата. Разбира се, колегата ще прецени дали става въпрос и за някое друго заболяване. Не винаги симптомите, които изброих, могат да се причиняват от увеличена трета сливица. Колегата трябва да изключи алергичния ринит, вазомоторния ринит, т.е. възпалението на носните кухини, свързано с алергии или с преход в сезоните. Трябва да бъде изключено чуждо тяло. Децата много често са склонни да си напъхат мъничък предмет в носето, който може да причини и запушването, и хъркането, и гнойния секрет, който затече назад. Други неща, които биха трябвало да се изключат, са някои специфични ортодонтски проблеми, свързани с непце, с долна челюст, както и някои фамилни особености в лицето, които също могат да потичат с такъв тип оплаквания. Какво е поведението? Обикновено при леките, при първите първа степен, се опитва консервативно лечение, в повечето случаи при втора степен. Това, което трябва да знаете, е, че в медицината
делиме степените на увеличение на трета сливица от първа до трета, като най-леката е първа, най-високата е трета степен. При първа и втора степен бихте могли да опитате консервативно лечение, което цели общо укрепващи мерки, стимулиране на имунната система, хигиени мерки от към носоглътката, т.е. промиване на нослето, в общи линии един режим, който да поддържа детето и да му помага да се пребори с инфекциите, които са срещу него. За съжаление, при високите степени тези мерки нямат успех, особено при дете, което посещава детско заведение. Съвременната действителност е такава, че повечето от децата тръгват доста рано на детско заведение. Специалиста ви е казал, че детето ви трябва да се оперира. И тук вече започва големия проблем. Голямата дилема и съмнение пред родителите за да или не оперативното лечение. Това е напълно разбираемо. Аз като родител също съм изпитвала съмнения. Наскоро ми се наложи малката ми дъщеря да бъде оперирана, лека хирургична интервенция. Въпреки, че познавам изключително добре колегите, имам 100% доверие, въпреки, че детето ми беше с мен непрекъснато, аз също изпитвах притеснение, когато оставях детето си на операционната маса. Това е съвсем нормално. Това, което от опит практически мога да ви кажа, е, че операцията за трета сливица протича леко, децата се възстановяват леко, чисто статистически тя се определя като операция с нисък оперативен риск. Риск при операцията винаги има, никой не е застрахован от рискове, никой не е застрахован от грешки, но рискът е от най-низките, които съществуват при оперативно лечение. Ако вие имате съмнение относно диагнозата, нейната достоверност, бихте могли да вземете второ мнение, но съветът ми е да не обикаляте всички специалисти по уши, нос и гърло. Как протича самата операция или по-скоро кога е абсолютно наложително третата сливица да се махне? Абсолютно е задължително при назална обструкция, при нарушения на съня, при намален слух, при изоставане в физическото и нервно-психическото развитие, както и при хронични синузити, отити и инфекции на дихателните пътища. В тези случаи е добре третата сливица да бъде отстранена. В противен случай, аз в началото на лекцията ви споменах, че тя расте до 10 годишна възраст и търпи обратно развитие едва след 10-та година. Детето ще бъде подложено на доста по-сериозни изпитания от страна на инфекции, отколкото оперативната интервенция, която му предстои. За щастие, третата сливица е така разположена, че зад нея има една естествена твърда мембрана, да го нарека, или фасция, която позволява тя да бъде изкюритирана. Самата операция представлява изкюритиране на тази трета сливица. Протича за не по-дълго от половин час, заедно с въвеждането в опойката и извеждането от нея. След като децата се събудят и прекарат следващия сън, който е по-оперативния, те се възстановяват добре, хранят се добре и обикновено осезателен ефект се отчита веднага след операцията. Не зная дали съм успяла да отговоря на всички ваши въпроси. Идеята, която имах, беше да разберете какви негативни последствия би имало за вашето дете, ако неговата трета сливица не бъде махната при съответните показания. Консултирайте се със специалист уши, нос и гърло. Прецизирайте много внимателно нещата. Организма е много сложна схема.
човек винаги има своите притеснения. Всъщност, това, което аз единствено мога да кажа против оперативното лечение на третата сливица е нашия страх. Този страх ние трябва да го преодолеем в името на детето, което гледаме. Разбира се, има някои абсолютни противопоказания за отстраняването, каквито са острите заболявания, някои заболявания на кръвната система, при които трудно се предприемат оперативни интервенции, но тези случаи са единични. Обикновено пациентите с такива проблеми знаят, че не би трябвало да им се извършва оперативна интервенция без съответната подготовка. И мисля, че вие сте изпратили въпроси относно третата сливица. Един момент, сега ще погледна. Първият въпрос е от Петя Емилова Политова. И надявам се, че правилно изговорих фамилията. На коя възраст най-рано се разбира дали детето има проблем с третата сливица и признак ли е, че почти целогодишно детето има проблеми с носоглътката, носа, ухо и хъркане? Аз мисля, че горе-долу частично отговорих на този въпрос. Имайки в предвид, че сливиците започват да се развиват след втората година активно, то най-рано тази диагноза би могла да бъде поставена след втората годинка. Изключително рядко се случва преди това да се мисли върху тази диагноза. За тази цел детето трябва да боледува прекалено често, за да мислиме за трета сливица, но може би тогава причината не е в увеличената трета сливица, има някакъв друг подлежащ терен, който да води до често боледуване. Другата част от въпроса беше, признак ли е почти целогодишно детето да има проблеми с носоглътката, носа, ухо и хъркане. Сега проблеми с носоглътката детето може да има, ако и с алергична предиспозиция, т.е. ако е дете, което е склонно към алергични заболявания. Един алергичен ринит може, особено ако се дължи на домашните прах, пух и перушина, би могъл целогодишно да създава някакви проблеми. Ухо и хъркане по-рядко биха се изтълкували с друг проблем. Обикновено те са свързани с третата сливица, но хъркането може да се дължи на изкривена носна преграда, може да се дължи на анатомични особености в носоглътката, затова е необходимо да се направи и прегледа. Така. Един интересен въпрос. Здравейте! Преди две години, въпросът е от Елизабет. Преди две години извалиха третата сливица на дъщеря ми. Казаха ми, че ще спре да боледува толкова често, но уви, всеки месец е борба. Искам да попитам дали отстраняването на сливицата може да доведе до допълнителни осложнения за здравето на детето. Здравейте, Елизабет! За съжаление, при вас нещата явно не са протекли по очакваният начин. Факт е, че наистина децата след операция за трета сливица рязко се променят. Включително и физически, и рязко спират да боледуват. Разбира се, никой не казва, че изобщо няма да боледува детето, но в 70% от случаите заболеваемостта спада доста рязко. Може би при вашето детенце има някаква друга причина за честото боледуване. Не, операцията не би трябвало да увреди организма на вашата дъщеря. Може би е добре да миете отново на повторен преглед, защото третата сливица при недобро изваждане, т.е. при недобро почистване, има склонност да рецидивира и то много бързо. Тя отново увеличава размерите си. Надявам се, че не става въпрос за такъв случай, но като цяло операцията за третата сливица
не уврежда здравето на детето. При нея рисковете са свързани с самата операция. Калина, привет! Към какъв специалист трябва да се обърнем за консулт и съответно за отстраняване на сливицата? Калина, аз мисля, че ви отговорих в лекцията. Единственият специалист, който може да даде категорично мнение по въпроса, е специалистът по уши, нос и гърло. И то колега, който има опит в тази област и може добре да извърши съответния преглед. Мирела, здравейте, а в какви случаи се отстраняват и трите сливици? Това е интересен въпрос и често се среща, но при по-големите деца. Така, трите сливици се отстраняват изключително рядко. Като цяло, по правило, е редно да се отстрани първо третата сливица. Другите две сливици също имат определени показания, при които трябва да се отстраняват. Едното от тях е пак обструкцията. Когато те са толкова големи, че детето не може да спи, хърка, не може да си поема въздух, прави сънни апнеи. Вторият сериозен показател е при често боледуване. Има си определено в последно време, не мога да цитирам точно годината, но има приет консенсус за оперативно отстраняване. Има си точни критерии за оперативното отстраняване на двете сливици, двете нервни сливици. Според тези критерии, детето трябва да боледува достатъчно често от ангини. Ако не се лъжа, беше повече от 6 ангини за годината. Абсолютно показано е ваденето на нервните сливици при системни заболявания. За съжаление, двете сливици, нервните, са така изградени, че в тях има крипки, които са от много рехава тъкан и те често се заселват от микроорганизми. Тези микроорганизми не се подават на антибиотично лечение, тъй като са много навътре, а сливиците не са толкова пропускливи към антибиотиците и биха могли да причинят системни заболявания, които са вече сериозни осложнения. В такива случаи обикновено се прави задължително АСТ, едно кръвно изследване, и според неговия титър се преценява дали е необходимо или не да се махат двете сливици. Тоест, това пак трябва да бъде прецизирано от добър специалист. Има си определени показания, сериозни, при които се махат и трите сливици. Като цяло, при липса на някакви сериозни показания, обикновено след махане на третата сливица се подобрява състоянието и на останалите две. Поради простата причина, че детето започва да боледува много по-рядко и двете сливици не получават непрекъснато стимули за увеличаването си. Така, още един въпрос от Красимира Петрова. От третата сливица възможно ли да има алергичен ринит? Не. От третата сливица не е възможно да има алергичен ринит, но е възможно двете заболявания да съществуват заедно. Аз споменах в лекцията, че когато се поставя диагнозата трета сливица в диференциалната диагноза, т.е. в заболяванията, които трябва да бъдат отхвърлени, е алергичният ринит. Касае се основно за назалната обструкция. Така че не самата трета сливица не би могла да предизвика алергичен ринит, но двете заболявания могат да съществуват успоредно. Още един въпрос от Диана. Здравейте, Диана! Въпросът ви е какъв вид на упойка да изберете за оперативната интервенция и как потича самата операция. Значи в миналото се практикуваше
се практикуваха два вида – обезболяване, местна анестезия и обща анестезия. Местната анестезия отдавна е отхвърлена от съвременната медицина, по простата причина, първо, че не винаги достатъчно добре се обезболява самото място и много често води до психически травми в детето. Има колеги, които все още предлагат този метод на оперативно лечение, но аз не знам как бихте обездвижили 3-годишно дете, как бихте му обяснили да стои с отворена уста, макар и за 10 минутки, и как бихте го успокоили след това. Така че местната анестезия отдавна е отхвърлена, още повече, че при недобро положение на детето, понякога сливицата не може да си изчисти добре и тя рецидивира. Всъщност, честите рецидиви в миналото много често се дължали на това, че операциите са се правили с местна опорка и не е могло достатъчно добре да бъде почистено мястото. В съвременните условия операцията протича с обща опойка, като цялата продължителност заедно с въвеждането и извеждането от анестезия е около 30 на минути. Мога да ви опиша как протичат операциите в нашата болница. Предполагам, по същия начин протичат и в останалите болници, където се оперират трети сливици. Като цяло при приемането на детенцето му се дава едно сокче. В това сокче има леп седативно средство, което да го успокои и да намали малко неговата реактивност. В такова състояние детенцето се взема в операционната зала. Там се поставя, докато е все още отпуснато, венозен път. Винаги се поставя букет и му се дава опойка. Вече инхалаторна. Следва оперативното махане на третата сливица, което става с кюрета, както обясних. И след това детето се събужда на операционната маса, при вас си носи на ръце, вече събудено. Възможно е някои деца, които са по-емоционални, в първите 5-10 минути малко да са да се бунтуват повече. Но след тези 5-10 минути, те обикновено спът около час-час и половина, събуждат се и нямат спомен за процедурата. Хранят се още същата вечер и промените обикновено се усещат още веднага след операцията. Така. Другият въпрос на Катя. Какви изследвания трябва да подготвя за операцията на дъщеря си? Тези изследвания ще бъдат уточнени от самите оператори, но това, което е задължително при всеки тип операция, е да се види кръвна картина, показателите на кръвосъсирване, време на кървение, време на съсирване, така наречената отайка, която е признак за възпаление. И да имате консулт от педиатър или личен лекар, че детето в момента е клинично здраво. Ако детенцето ви е алергично, се налага предварително и профилактика за алергиите, но това би трябвало да обсъдите с оператора. Още един интересен въпрос. Каква кръв ще се вземе на детето ми? Това между другото и на мен често ми е задавано в кабинета като въпрос. Дали венозна или периферна кръв? Кръв за изследване се взема от пръщчето на детето. Вече има достатъчно съвременни методи, които позволяват да се вземе кръв от пръщчето. И един много често срещам въпрос, така като чета вашите въпроси, се срещам да кажа, много често родителите нормално е да са притеснени, когато подлежи оперативна интервенция, питат защо трябва да я махна тази трета сливица, когато може пак да се появи и когато моето дете ще порасне след известно време, тя ще намалее.
Така е, да, но логично, съвсем логично е. Аз ви обясних, че причината за чести рецидиви, особено в миналото, е недоброто почистване при местна упойка. Разбира се, никой от колегите не е застрахован, че ще няма да остане малка частичка, но слава Богу, рецидивите са изключително рядко. И защо трябва да я махнете? При положение, че детето ще порасне и тетата слизата ще намалее, просто защото докато вашето дете порасне, тази тета слизата би могла да му причини доста сериозни проблеми, които в някои случаи да бъдат необратими. Друг въпрос, аз отговорих на него, как се отразява упойката на детето. Съвременните упойки не дават странични ефекти върху състоянието на детенцето. Надявам се да съм ви била полезна. Ако имате въпроси допълнително, можете да ги зададете онлайн. Не знам дали достатъчно ясно обясних дали да сте за или против оперативното отстраняване. Моето медицинско становище е, че ако тестата сливица е показана за оперативно лечение, тя би трябвало да се махне, защото последствията биха били доста сериозни за вашето детенце. Благодаря ви, че бяхме заедно. Желая ви хубава и спокойна нощ и красиви и щастливи мигове с вашето дете.